Старши! Старши, обраха, бе! Изгориха, бе, старши! Абе, какво ще се развика, бе? Ротко! Мърдай! Ръцете горе! Стой! Никой да не мърда! Що е оръжието? По-бързо, по-бързо! Що е оръжие, що е чудо. Абе, доволен съм, гостоприемни. Българина и джандар да го направи, що е паси гостоприемен. Понял? Разбира. Здрасти, как е? Добре. Оръжие имаш ли? Хичи ни ти трябва. Шумкари, точно така. Или по-точно бойци от Народоосвободителната въстаническа армия. Лесно ли запомнеш? Мазето, не казвам на тебе, ти влез. Какво се засрами? А да видим как посрещате гости. Дай сега това пушкало. Айде, по-шува да приказва много. Не ме бери, момченце. Разписка съм дал. Главата ми чува. Айде сега главата. Виж, малко бой може да отнесеш, ама то за акъл. Малко. Они почнат ли веднъж? Спокойно казвам. Ех, майка му стара, тебе като че ли те и яд, че е спокойно. Миката. На колко време проверява? Различна. Браво, бе, лъвове! Бягай при командира, викате. Ами тоя. Що го котка ще му свираш една шикалка у глава? За кого това? Той е? Той е па кой? Само е мъж на място. Юнак. Той не го ставите тук. Той ще ми прече на работата. Аз се поставя на ваше разположение, бе. Поставаш сама сега. Сега, амич, кога? Той ще ми пречи на работата. Насам. Не мърдай. Горе ръцете. Добре, да викаш. Оръжието. Пощедата. Живее, ама го нема си гина. Нема го това. Къде е? Кишела още с нощи в града по работа. Лъжиш, баба, лъжиш. Не лажа. Мила ми Бога. Давай. Отвори, бе. Излизай. Айде. Хаде, елате насам. Не бойте се. Ние не хапим. Мене ме апане не плаши. И аз съм коджапана. Сядай и подписвай. А помагайте и вие. Я се не бъркам. Нещо. Абазер ще ги палите, а? Не ти ли се вярва? Та отгоре моите. Другари, селски труженици, край на данъците и на нарядите. Елате насам. Приближете се. Помогнете да ги изгорим, да нищо да не остане. Защо стоите на страна? Защо не идвате насам? За кого се прави всичко това? Нали за ваше добро се прави? Остави ги. Не виждаш ли, че са наплашени? Брате селени, нашата партизанска част днес имаше бойна задача.
да установи във вашето село, макар и за кратко, истинска власт. Властта, която се подкрепя от всичко будно и честно в нашата измъчена родина. Властта на Отечествения фронт. Днеска за часове, утре завинаги. Защото в гигантската битка, която се води на източния фронт, братушките така са натиснали хитлеристските кръволоци, че дреб се вдига. Настъплението на Червената армия е гневно и стремително и няма сила на света, която може да го спре. Е, добре. А ние тук какво да правим? Да скръстим ръце и да чакаме сирджийската. От какво им се плашите толкова? Я ги вижте. Бабаити. Ето, това е целият им курназлък. Вие сте патели от тях. Вие ще речете какво заслужават. Революционният трибунал ще постъпи, както вие посочите. Глас народен, глас Божи. Съдете ги. Който счита, че заслужават смърт, да вдигне ръка. Който иска да ги пощадим, да вдигне ръка. Оставете ги. Хайде, нека се живи. Значи пощада. Така да бъде. Чухте ли? Благодарете се на великодушието на тия хора тук. Те ви отърваха. Сега искам да обещаете, че повече няма да бъдете в услуга на фашистката разбойническа власт. Обещавате ли? Обещаваме. Обещаваме. Бирнико не чухме, Бирнико. Обещавам, братия селени. От говеда станахме на братя, сродихме се, нали? Защо не ги облечете? Не мога да ги гледам така. Всичко това е ограбено от вас. Приберете си го. Да ви го върнат ръцете, които са грабили. Аде, сега пък какво има? Аде, де! Хора, абе вашето е ваше, защо не вземате? Вържете очите на бирника и на полицайите. Умен. И моите. Мадър. Дай кърпата, бабе. За коти и Дай. топата. А, така. И твоите дай. А, така. Дай. Викай околийското. Как? Колкото можеш по-гласовито. Хайде, викаш и съобщава за нас. Ало, бе? Какво е това ало, бе? Иска мало като че те дерат. Ало! Шумкари, бе! Нападнаха ни шумкари! Ей, дежурния, чуваш ли ме, бе? Нападнаха ни шумкари! Поп! Каса здраве. Ще дойде. Има и къде. Абе, вие арно изгорихте данъците. Ама няма ли после па вие да ги траете? Я из Воронежа. Да. Спасибо, не надо. Аз не вземе
нас прулиха ни ветрове, зарити в снеговете спехме, познахме в люти боеве разгрома грозен и успеха. Народът вярно накази, влял в нас вековната си твърдост, прям стана нашият език и ние по-сурово мъдри. Ние гледахме от някой рит глави как носят на върлини, как родният ни дом гори, как луди старите проклинат. Изреехме в свещена мъст, що челюстите в гняв сковава и всеки с враговете твърд убиваше когато трябва. Но в загробелите сърца таехме ни дълбока нежност и майка, и любима, и деца с нас вървяха неизбежно. Що в резултат на нашите сериозни и обмислени мерки шумкалите мъжат, значи или тези мерки не са толкова сериозни, или ние сме абсолютно никъде. Слушай, грешката на нашите действия е, че не виждаме къде е коренът на това терористично движение. Мизерно въоръжени, гладни и преследвани. Те дръзват да се бият срещу нас. А знаете ли как ги посрещат вече сред трънските села? Където са почнали да слизат посред Белден. Господин министр, въздушна тревога. Карай. Като на сватба. Какво чудно, що му се стигне до там. Да държат речите си на 20 км от столицата. Под носа на 3 гарнизона. Да ги изтребим физически. Първо трябва да въздействаме върху чувствата на населението. Достатъчно е да накарате това население да знае и постоянно да помни, че откъдето минават, зад тях ще остава смърт и разруха. И винаги, когато минават, дето минават, винаги, без нито едно единствено изключение, тогава това ваше население ще започне да се крие от тях като чума. Тук ли си? Ние сме. Оди вътре. Ти чакай. Значи така се разбираме. Партизанския районен комитет ще поддържа връзка изцяло с Байколю. По-добре Свена, тя е легална. Не знам при моето положение. Байколю, за сега полицията не проявява специален интерес към тебе, нали? Не. Айде, улизай. Какво има? Он че си каже. Ами, като вървяхме, гледаме. Той виде и вика, чакай тук. И ме остави на студо. И къде е сега? Кой? Другия. Дека те остави на студо. Това знам ли? Сигур фана към сел. Зера ми каза. Послали ме. Защо, бе? Защо предаваш ме? Защо предаваш ме? Нема вече! Нема, бе! Тръгваме. Нема вече! Ама ясно. Чакайте, бе, хора! Ще се разбереме, бе, хора! Чакайте, бе! Чакайте, бе! Пари дават, бе! Пари дават, бе! Нема вече! Нема вече! Нема! Нема вече! Нема!
Мислиш, че ще ти позволя да ме разиграваш както си искаш. Нямам търпенето на поп, нито пък се намираш в черка. Няма да чакам, ще си сърбаш по парата. Казвам ви самата истина. Моля да ми вярвате. Тъй, значи, никой до сега не те е потърсил. Нито от отряда, нито от окръжния комитет? Никой. Преди време се обади един, но не му повярвах. Кой? Не го познавам. Кой е той? Не го познавам. И за това го върнах. Вашите хора ме следят много откъсо. Може и никой да не ме потърси вече. Ще му отскубе главата. Ще те размажа като гнида. Искам връзките. Нищо друго. Тръгвай. И никой да не те види. Как е? Поклонение пред гробовете на доблестните германски войни, паднали за победата на Велика Германия. България, която е дала много жертви в борбата срещу болшевизма, дължи много на германците за освобождението на поробените доскоро български земи. Великите и съдбоносни събития, които светът, а заедно с него и България преживява, налагат на българската държава вечна благодарност към Великия райх. Пътеги къде са? Ето като е завой и се от Добруджа. Докато ти вденят конец, докато ти закърпят килата и трябва да скачаш да ги посрещаш братушките червенушките. То тук вече не зависи от нас. Никакво зимуване няма да има. Докато слезете при нас в селата, ние вече ще сме побили червените байраци и ще сме завъртяли хорото. Регенти, а? Фашисти, министри! Ако не си стягат багажите, свършено е с тях. Открит лист, личните ви карти. Ето ви пари. Твоята е лесна. Ами неговата каква ще излезе? Доктор, извинявай. Не ми харесва черния му дроб. А и лицето му жълтее. Нищо. Ще се оправиш. Пък на пролет ремонтирани и с нови сили. Нека да остана. Нали се разбрахме? Геро. Бели чершафи. Нали знаеш какво е човек да спи на топла, а? Да фине! Стой се! Аз ще кажа. Аз ще кажа. Другари, всичко вече си казахме. Остава да се сбогуваме. Да си пожелаем на добър час. А Крум и Геро по-бързо да оздравеят. Да час по-скоро да си дойдат. А на пролет, пак всички заедно.